Ало! Сега те чувам. Добър ден! Миличък, аз съм с един маркуч горе при доматите, защото е 32 градуса и всека втора вечер търча като безумна, обаче доматките ми стават и скоро след 2 седмици вече ще имам червита. Да, миличък, баба ти търчи като бясна, ама то такъв е живот. Абсолютно. Как се справяш там, моми? Миличък, справям се, въпреки че ми се вие свят. И общо взето много съм стара, но съм и над македонски. Ти приличаш на мене, няма се предаваме. Няма се предаваме, ме питах. Да. Кажи, Чедо, кажи, миличък. Аз се справям добре за годините си, но важното е ти да се справяш. Защото бабите няма нужда какво толкова да се справят. Казвай ти. Ами, чудесно е. Вчера бях в парната баня и се сетих за когато Ними с Ади и особено, нали, не сме споделили ваната с Ади, но когато ме миеше като малко детенце и се сетих за този момент. Като такъв пък с мера, пита, толкова те обичам. Какво нещо е? Когато се роди и Адичка и тебе, когато го прегръщах, когато, миличък, шетахте по къщата с комбинезона и с моите високи обувки, като вадихте шаловете и ги редехте по пода. Такива спомени, мили, имам за вас. Толкова сте прекрасни. Такива хубави, сладки и добри внуци съм имала винаги. Господа ва пази и това съм истини радостта в живота. Ето това е. Така е, миличе. Кажи ми сега ти, освен парната баня, какво става в фитнеса, колко клиенти частни имаш ли, нямаш ли, въобще как? Ами да, тренирам клиентите. Вчера имах такава безплатна сесия т.е. безплатна за човека и за мен си е добре платена, разбира се. Да. И също и в сряда имам следващата сряда и организирах за още една. В фитнеса всичко върви добре. В университета са по-задълбани нещата. Браво, миличък, браво, моето момче. Ами виж какво фитнес е. Кажи ми сега, ти свикна вече с работата във фитнес, защото това не е лесно. Да. Да, трудната част е балансирането с университета, защото той, колкото повече време вложиш в фитнеса, толкова по-добре се справяш на работа и колкото повече време вложиш в университета и там толкова по-добре се справяш. Така че сега вниманието ми не е, че не се справим, но вниманието ми е по-скоро в главната университетска дейност. Разбира се. Фитнесът миличък източник на доходи, а пък човек може и по-скромно да живее, но ученето сега ти е шанса. Да. И ти, понеже винаги, когато си бил в университета, си бил много добре. Нали? Важното е да изпъкнеш, защото виж, като изпъкнеш, като те харесат твоите преподаватели, после ще те препоръчват когато дойдат при тях да ги питат. И те казват, ето имаме такъв студент, имаме такъв специалист. Така че това са много важни неща. Браво, миличе. Да. Как ти стига времето? Времето е добре, нямам оплаквания. Важното е, че спа достатъчно, повечето нощи. И другите не е от невнимание с купони или с жени или каквото и да е. По-скоро е от... Чуваш ли? Не е от нямане на време. Не е от нямане на време,
какво нещо е, когато човек работи. Когато работи добре и се пресурат, и то от уста на уста. Какво стане? Така че много ти благодаря за хубавия разговор. Аз сега смятам да продължа да снимам. Не си го съм спряла. Ами да не прекъсвам прекалено дълго, моля те, продължавай с доматките. Ако може да ми изпратиш по един-два чери домати по DHL, ще бъда много благодарен. Още не са готови. Още са много зеленички. Като дойдем инето, другата седмица ще накарам да ги снима, обаче те са много зелени още. И ще станат. След 2 седмици ще може да ти прати на снимка. Иначе няма как да ти ги пратят. Няма как да ги се изпортирам. Добре, Ани. Много те обичам. Добре, Димича. Много ти благодаря, че се обади и съм много щастлива, че си успешен питър. Че се справиш, Димича, и не се предаваш. Ето това е. Няма да предаваш. Абсолютно. Много ми липсваш, Оми, много ми липсваш. Просто ще се видим съвсем скоро, зимно, но до тогава обаждай се, моля, звънете по всяко време, което ви скимне. Аз съм тук. Добре, Милица. Сега не си на по-близка това не си за подаръка. Това не виждаш. Добре. Не си ми подарък. Сега те целувам. Обичам те. И аз те помня. Чао тебе. Чао. Чао, Милица.